Здравейте хора, ние чакаме... Мяу, мяу! Да се чудите какво е мяу, мяу, но няма да разберете. Те като гледат влога ще разберат. За до година ще измислиме нещо друго хора. Това е тайния ни код. Но за 2025-та, мяу, мяу! Аз искам цял лято да си с мен, цял лято да си до мен. Не излезе никога от съня ми. Искам цял лято да си с мен, цял лято да си до мен. Не излезе никога от съня ми. Gradina, smokinja, napravi se na svinja. Sodzopol, Aktopol, celo ljato party ima. Gradina, smokinja, napravi se na svinja. Sodzopol, Aktopol, celo ljato party ima. Аз искам цял лято да си с мен, цял лято да си до мен. Не излезе никога от съня ми. Искам цял лято да си с мен, цял лято да си до мен. Не излезе никога от съня ми. Аз искам цял лято да си с мен, цял лято да си до мен. Не излезе никога от съня ми. Искам цял лято да си с мен, цял лято да си до мен. Не излезе никога от съня ми. Gradina, smokinja, napravi se na svinja. Sodzopol, Aktopol, celo ljato party ima. Gradina, smokinja, napravi se na svinja. Sodzopol, Aktopol, celo ljato party ima. Но позволете ми от името на моите другари да ви приветствам най-сърдечно. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Когато се събудиш, но не си сам, винаги така става. Красавицата се оказа звяра. Ще ти кажа моя нов режим. По цял ден по корем ще лежим. Помисли за тия изпити, време немаш. Колко имаш да вземаш? Цяла вечер по барове, салфетки меташ и гониш типове с големи портофейли и малки слипове. Правиш глупости на скъп курорт. Бременно момиче, как ухаеш на аборт. Говориме за вечния студентски живот. Гордея се с черния ми дроб. Айде на здраве. Откакто си се родил, все байганю си бил, пълен дебил. Какво ще правим? Имам няколко оферти. Обичам, когато има повод да се черпим. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Колко ми липсваш, начина по който в чашата ми сипваш. Колко ми липсва сега, колко ми липсваш, начина по който в чашата ми сипваш. Колко ми липсва сега. Успех на вашата работа, да овладявате науката, да се изграждате водостойни патриоти и борци за делото на социализма и комунизма, за делото на нашето мило отечество, Народна република България. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. С пълни джобове е най-добре. Chris Cole Beats. Пълни джобове е най-добре. Гладна си яш, трябва да ядеш. Радваме се, щом бурката е щастлива и ние сме щастливи. Айде! Обратно! Ачен! Не знам
Buď sam groznivá. Skarpone. Gošti, počkaj, zvratný. Hello people, how the fuck are you? Motherfucker. Това е fucking Duffy and Duffy is fucking fuck about others. This is fucking Tassi. Fucking Tassi. Fucking Tassi. This is fucking people. Много пари се дават тук за нашите сватби. Нямам какво да коментирам. Това ще се чуе. Тук много пари има. Много пари. Има климатик на чорапите и. Хора, всичко ми е крадено от багажа. Ти, който гледаш, ако искаш да бъди като него, той е IT професор. Той продава вейпове за 40 евро. Та има климатик в чорапите. Та мъже голем комарджия вади пари се. Тя е 2009. Мъже на тая продава наркотици. Той е майка и баща му го издържа. Той е браснар. Само е в караката. А ти какво си? Аз съм наркодилър. Аз съм си. А това е Милчо. Това е Милчо, това е просто. Той прави всичките проблеми и накрая всичко трябва. Виждай се, ти си бял. Всеко второ, Милчо се как шеба, ама дай трябва да разпори. Захватвам се. Колко излиза? Hello brothers, this is my brother Godsto from Huma. From Huma. Say was, say my brother. Yeah, I am Koci from Huma. I am 20 years old. This hat eine Romni no schreiben bitte. This is my boy. Und this is Panterata von Schumann. Antai-lo. Айде, Сашка, Сашка. Отбор Сашка Бели срещу Сарита и... Браво, бе! Не, моля те, а Богом. Айде, Сашка. Авто го... Ей! Леле, Мишеле, ще прибием. Кава! Здравейте хора, ние сме с Даниела и с... Що да плащам за тебе? Здравейте. В момента сме в Лабела, в Монтана. Масата е много хора. Айде, искам сега да се прибереш с нея. Хора, ситуацията е много зле. Нашата сметка е 1000 лева. И 14. Да, има само 15 лева в джоба. Клевам се. Не искам да кажа нищо по въпроса. Ама ние за 2 минути събрахме 507 лева. 507 лева. Ония те там почва да борят какво се яде. Да. Няма какво да коментираме повече. Даже в него да не се вижда. Айде. Значи, пичове, запомнете, не е важно колата ви това е. Кой я кара? Ето вижте, аз карам Peugeot 97 година. Той е не знам кога. Нема спирачки, нема първата не влиза, втората на обороти. И пак има... Чао, Сашке! Айде, бегаме. Здравейте хора, ние открадахме на Сашка колата и сега бягаме. Кражба. Величи музиката, де. Сега. Ема, върви да го еба. Абе, върви бе! Ей, ти сега сте снапове! Откраднахме на Сашка колата! Откраднахме я! Do you think about the days when we sat down smoking wine and drinking haze? Влога започва отново. С брат ми Белия, с брат ми Черния. Да. Тука сме. Оши, ало. Аз тук я малко корни, хапки с сърца. Корни хапки с сърца. Хело, тук сме на всички на вечеря. Всички ядеме. Бог. Предай на там. Вели. Вели, кайсан. О, здравейте. Hello, guys. You are the капитанските. Капитанските, оба! И ананасчето! Ще има ли ебане? Ебане на булката.
Hello. Hello, motherfuckers. Здравейте. Само да покажем какво е българска кухня. If you don't understand Bulgarian, this is salata, salad, and yes, it's good. Yeah, but I don't know. Agya chobe. Yes. So look, delicious. Everything is delicious here. And this is my brother. He's very gay. No, very cook. No, he's lying. He's a piece of shit. This is my beautiful girlfriend. I marry him. Her. I marry her. And this is my beautiful cousin, Gloria. And we're having dinner tonight. Yes. So please follow Betty, Beatrice. In Bulgaria, Betty. Yes. И нека продължиме влога на там. Yeah. Let's continue. Предай на Кевин го няма. Дай ми нов кърв. Hey guys! Здравейте, приятели, тук съм аз, Марианка и Глория. Това е менюто, картофки, томати, моцарела и хапки. Романтик. Предай на Кевин, предай на там. Чакам си карбонада спагети. Предавам на Кевин. Цеци, на здраве от Цеци. На здраве от шампиона. Ето е шампионката, шехинята. Ето е нашата българка. Имате ли нещо да казвате, момичета? Шаро, натам. Без коментар са те. Ето ги всичките помяри. Ето ги. Племеници, тук ли сме, бе? Пищи заладей. Здравейте, приятели! В момента ние вечеряме. Да, вече вечеряхме. Аз съм леко болничка. Леко направо си е болна за болницата. Аз съм болна, това е Денис Белята. Това са двойката. Не ми знае пряко район. Денис Белята. Какъв? Дикейн. Добре, Дикейн. Това е Веска Тинчева, това е Иво Захариев. Чакаме сватбата на Веска и Иво. Чакаме да чуеме женени, честито на новото семейство. Това е Беатриса, това съм аз, Джони и Тинка. Това беше от мене. Чао! Саша, ей ти е отзад. Няма да ви покажа кой кара, защото не иска да е във влога. Така? Нали не искаш да си във влога? Да, хора. Там има някакви други хора. Кой е това? Хайжовли си. Утре се женя. Влогваме. Това е Гойси, нашия приятел, да не ни обръща внимание. Аз сме с моя братовчет. Той е много важен човек. Здравейте. Последвайте ме в TikTok. Александров 10. Никога не съм се разтъркал ханти. Това беше Последвайте ме в TikTok. Александров 10. Тук е с моята кокона. Ето и коконеца. Където ще... Гърбеш! Нали, кошка кокона. Майка ти Лили. Три сме вафла Морена или вафла... Троя. Три си бе, ама не може да си. Yes, мама. Мама сита. Ние си... Мами! Мама сита! Хора, ние се опитваме да вземем сладолет, но ни трябват монети, а ние нямаме монети. Хора, ние сме тук с сладолет, може да си даде пица. От 1 до 10 колко даваш за тая пица? 3 за твоята. Суха е, да. Сладоледа е супер, ако струваше 2 лева, ама знайки, че струва 4 лева, ще пропусна. Така че да, Може да го купиш от магазина. Да, магазина. Но магазинът е затворен. Здравейте хора, ние сме с нашата любима двойка. Да, най-приятните от цялата компания. Всичко друго въздух под наляга. Балони. Значи, нашите приятели се отказват от мяу-мяу, но искат бао-бао. Бао-бао е нещо ново, не знаем какво е бао. Какво ще ядем? Хора, ние ядеме това. Ти влогваш? Да, за какво мислиш, че светкам иначе? Здравейте хора! Не се виждам. Виждаш се! Циганин.
Харесва ли ти храната? Не бих яла един дюнерче, така малко с месо. Давай да ходим. 500 лева. Здравейте. Да. 500 лева. Здравейте хора, в момента ядеме. Не, къде ядеш? Нямаш храна. Поръчахме си храна хора. И сме на чайката, това е от скъпото, не всеки може да си дава. Чакайте хора да ви покажем тази педраска, какво е направила. Така, хора, здравейте, аз съм Саша Бейби, Гибо Бейби, като Саша Бейби, нещо такова. Това е приятелката ни Веска, ние вече сме колежки. В момента снимаме вас. Да. Много е... Какво съм снимала? О, тук е уникално, вижте хора, има доста хора. Значи хора, тази педараска е взела този парфюм и вместо да сложи малко зад ушите, като нормалните хора, тя си го сложила на челото, на ръцете и сяло навред, защото е пълна педараска, е тая. Аз викам, че ми снимаш скрито. Хайде. Аз открито да снимам. На Боби сме най-по-смешен от самата шега. О, Бери! Хеле! Не иска да правиме далавери хора. Брави! Ама ти се базикаш с мен, ти ме лъжеш. Аз... Здравейте, казвам се Тони, живея в квартал Хумата, съм part на известното заведение. Представи ни приятелите си тук. Моя приятел Годжи, най-здравен, само гледай какво става. Той е моят брат Лео, моята приятел, до него моят брат Кирчо и тая не знам кой. И той е Мариан Тариката. Мариан нашия любим. От миналата година хора, Както нали винаги. знаете, Да, той е бил първия. И заклевам се, легендата ти си винаги говори се повече от завръща. мене. Аз съм тук режисьор, аз съм такъв, разбирате. Аз съм главният тук. Това е от мен. Добре, Чао, лека бай. вечер.